ми с камерата. Играйте за силко. Тя няма да добавим. Искате ли да видите Orange Justice, бе? О, шит. Спуках си гумата по най-тъпия начин и сега я пих ми. Ари плюс, бе. Виж, че мога да се кара, не знам, че не трябва да я кара. Ната. Искате ли един трик, бе? Искате ли един трик, бе? Искате ли да видите какво се нарича First Strike? Искам да видя бъни хоп. Това е професионално заснемане на бъни хоп. Давай да видим един бъни хоп. Ай, снимката е. О, ми трудно да въртя бар с тези срани на ръците. Стани, гледай го, мъртвай! Охо, гледай, замахна това ръка. Събуре. Чася! Не мога да си обърна раницата. Звезда няма проблем. Тя ще става раницата. Не му знам. Тука ли е? Лав минут? Лав минут? Снима, снима! Моя снимка! Ако бъмъхът няма спирачки, то не е бъмъхът. О, доги! Да.
басейните. Чакай, то кил дрифт. Лоу райд. О, котки тебе, а? А, я там. Чекай, да. А, вижда. Може някой някакъв говори от бъдката и от един, ако не знам да се много и направиш да. То трябва рамката. Чакай! Напред и надолу. На къде ще е по-яко? На там и там? Ама... Май ще е по-яко на сам. Лез го слушаш. Сега да има място за спиране. А, дай, да не се облъскаме много. Че са професионално снимане? Виж! Ай, снима! Ай,
така колелото. Чай, че трябва да снимам някакси е така. Не. Не на комя за рампата. Виж! Я пренеш тук. Ама са, гледа се отрепиш. Ама аз искам на рела с тия сте стъпти, те го липове. Край на 20. Ама тук искам. Е, тук не ти гадното искам. Айде давай един. Стане фиксор от тебе, е! I've been getting money, where the fuck you been?